първия контакт на Лиза с океан. Хайде, Лиза, влизай! Джап, джап, джап! Леко, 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 по-назад! Джапай, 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 джапай! Не е най-хубавия плаж. Даже смело може да се каже, че изобщо не е хубав плаж, съдейки по размера на водните кончета наоколо, но те смущават основно Жоро. Ние сме в Луизиана. Той излезнахме от Тексас. Си бяхме запътили на едно друго място, но видяхме отбивка за това място, наречено плаж. Ето е там плажната зона. Натам ни е колата. Някъде паркирана не се вижда. Няма никакви хора, това е такава индустриална зона тук. Какво стане? Нищо. Хайде, влизай!